Аз се гримирам. Първата част може да видите в моя канал. Тук в моя канал. Сега ще си оформя. Значи слагам си от тази спирала, както ви казах в първа част и си правя така. Ето виждате. И стават много големи. Ето, сравните ги, чакайте. Чакайте. Ето, ще ви по-яко. Светлината тук е много гадна. Еми, до 15 ще гледа. Международната музикална суперзвезда Джак Слагър. Най-младият печелил Грами Джак Слагър. Ти имаш среща. Хора, мисля, че са много яки мегличките. Време много време да се правят. Сега съм от това, но това ми е много любимо. Няма максимум 22. Код направим. Това е финито. Финито код направи. Код направим. И да направите 80. Имаме десет. Много яко, хора. Сега сме любимата марка. Ето ги новите опаковки на Never You някак. Бяха ето така преди, но сега са така. Много са яки, хора. Очаквайте трета част след малко.